чували за легендите на софийските баластиери, как има огромни щуки. Точно тях ще търсим днес. Тази баластиера е една от старите. Тук има огромни сомове, огромни бели риби и огромни щуки. А именно щуките ще тръгнем да търсим. Даже има хора, които къмпингуват тук. Сега ще обиколим цялото езеро, за да намерим гигантите. Рибите са малко, но големи. Добре, какво ще търсиме са? Бабите! Големите софийски баби! Не е спал цяла нощ. Това ли ще пробваш за бабите? Това ще пробвам за бабите, сега като се изпаднем. Тебе всичко ти е за баби, бе. Ти нямаш слабо. Няма слабо. Ей, тук още ни бомбони съм приготвил. За малко под размера, който искам, ама нищо. И залото, бе, изобщо всичко. Но да спършат. Няма да ловиш писалки днеска. Не. Или. Какво беше? Go big or go home. Да. Тък му ще разбереме дали пълнолунието пречи на риболова на штука или помага. Вижте какъв подарък получих за лаймовата колекция. Лаймов залт. Това е спрямо от производство, нали? Спрямо е, да. И преди време го поръчах и ми дойде колкото на минималната заплата. Минималната българска заплата. Минималната българска, да. Много грозен джърк, но един от най-ловистите. Е там. Пуснах я просто по-надолу и ме прицъка, ама сега ще видим. Да! Първия штукендер. Аз го усетих, ама много малък. Имаме го на лайфшот. Малка ама риба. Ама аз само дък, викам това костурчи ли си и опита да си игра. Ама втория път я изиграх. Ей, лакома бе човек, виж как атакува и втория път стръвно. Трябваше я пусна метър и половина, за да... Даже не облажи лодката на давката. Нищо, поне знаеме, че са тука и са активи. Ей, наглото щукле. Аз мислих, че няма да вземе втория път, но на същата дълбочина. И виж от бомбоните от рождения ден свак. Има да се пробват. Ей! Хубава. Тък му си говорехме за капота, първата хуба риба, дано не се откачи. Браво, е, шампионе! Ей, тък му се чуехме това само и Добчо ми вика, правилно се ориентираш, като барнах. Това 20 см лур. Оха, браво, е, знаеш как на дъни хубаво. А, не бе. Ма го е взела, чакай. Баш какво си трябва? Ето какво открихме на лодката. Дейдинитито буквално им кърти зъби. Едно зъбче. Чайте, ще ви го покажа. Ето тука. Ето го штучия зъб. Ай! Мишо заболекара. Да. Също трябва протеза да им правиш. Да, верно, и избихме зъбите. Служебни протези. Да. Хора, ето на тая направо избих зъбите с дейдинитито. Ето тука може да се види тия кривите и зъби. Това вече е хубава штука, мерна. Първата беше дребна, дет не я вкарахме в лодката, обаче тая си заслужава да я вкараме в лодката. Вижте штуките, като е прозрачна водата, колко са красиви. Много красиви риби, хора. Тя е уникално красива. Вижте какъв цвят. Е, това е като по енциклопедия штука. Страшна окраска. Уникална. Е, бати кеф. И на какво удари? На херингата. Много я обичат тая херинга и вижте какво стана тук с монтажчето, като удари, освобождава силикона и е праснала право в муцунката. Точно както трябва да се е забила като по учебник. Значи, като дойдете в магазина, го слушайте добри. Аз го послушах. Да. Послушах го и хванах веднага с първото хвърляне. Много красива рибка. Да, тая е страшна. Уникална. Айде, време е да върнем рибата обратно. Айде, замия си. Скри се под лодката. Супер. А за този риболов... Се разбираме с теб от 2017 година си и писате ме бонус. 2016-та май беше. Толкова ли е? Ще проверим кореспонденцията толкова. По месенджер. Най-накрая, файнали. Доживях. Това беше 6 years later. 6 years later, да. Чувал съм, че ако пиеш туча кръв, ще удари голяма. Добре. Е, това е да ти прецакаш тука капучиното. Буквално и преносно. Оп, видя ли бе? Плясна зад него. Но беше нещо дребно. Мога да е било и костурче. Не скочи като штука, човек, обаче беше нещо дребно. Я тук съм закотвил някъде. Там на дълбокото също мене. А гледам нещо плува отгоре, че вика, малък, толкова ли съм пиян, толкова ли ми се спи. И по-добре изчезна, разбираш. И так, е тук пред мен една глава. Да. Харпунджия, брат. Да, те идват яко тук. Да. И он я беше наредил 3-4 штуки, един ваша рана. И колега Калвели, викам, колега, събирай и изчезвай, да не ти фърва акумулатора на главата. Те в България е забранено. Да. А,
Е, тия са добри. Но мен не ми отиват. Тия са за студентски град. За дискотека. Тия са дискотечни. Ле-ле-ле-ле. Абе, а тука има хиляди дребни рибки. Ето, ето. Ти лут ли си? Трябваше да изчакаш. Ама го виде. Патенце, пакваш тука беше. Да, щеше да ти е топа на топ. Ободе ли? Да, беше 3-4 кила, човек. Аз се разтреперих. Е, тази страна ми изтръпна. Аз се разтреперих в момента. Много голема риба, брат. Да, беше огромна, брат. Аз като я видях, изтръпнах. Е, тази страна ми изтръпна. Много голема риба, брат. А какво няколко пъти те почукна? Ама не очакваше да е толкова голяма. А? Тя беше огромна, бе. Това беше бати биг мамата направо. Още ми е пред очите. Да, ама тук те здави. Види, че силикона изчезна, стърчеше му опашка. Още един път да го беше главнала навътре. Ма не успе да я обудеш. Или я дигна. Обаче от къв метраж се дигна. Нема я, не те следва да знаеш. Такова беше извадил, брат. Това беше нечовешка риба. Ако не и нагоре. Шум на 6 метра ми се видя е така. А на колко грама глава? Голям силикон с лека глава. Още трепеш. Тя и видя и лодка. Чукнала го от тази страна, виж че го е чукнала яко. Тя само го е захапала в тази част, без да ви взяде куката. И е усетила само как си го изплъзна. Штукле обаче го проследи. Е, Васи кеф. Нищо поне видяхме, че имат интереса на тя, като го видя това бобляри. Аз тъкво си гледах как си говорим, човек, и само я гледам след бобля. Няма да му раздам малко тико да не помня. Иначе тук са... Костурите дебната, ама са такива, дето не кае на никой. То верно ще го ядат. Добре, че е пуващ. Даже и повода ми е тук. Я. Е, това е бонус. Дет се вика, значи на възълът ти се скъсява, не е въкно. Ей, то готиният цвят. Спасих капото. Спасих капото, верно. Ей, виж каква хубава перка. Значи, не е деня хикс. Аре, де. Не. Пускам го. Не, избяга. Като го пуснах, избяга. А иначе го потупваше като и го такова. Ама следи го и така цък. Като и го почукнах, но пак не беше голяма. Ама си беше риба. Мерна със сигурност. Хора, искам да видите какво е. Само вижте за какво стана въпрос. Ето това ще е съдбата на всички баластиери около София за Радени, включително и тая. Ето, дори и в момента я зарадя. Изпуснахме чудовището, за което сме дошли. Добри закачи, по-точно му удари голяма риба. Може би най-голямата, която е виждал тука. Тежка депресия съм. Ще ти мине, бе. Утре ще я хванеш. А ние продължаваме по другите софийски баластиери да ловим. И да търсиме софийските баби. Е, тук е за скални козиве, кире. Браво, бе! Първото нещо, къде фанах, беше трън, брат. И ти ли? По-скоро да слизаме по един час, ако се катурно ще те гътна и тебе. Здравейте, хора! Намираме се на теца и ще спасяваме костури преди да го заровят. И Штуклет, идваме да изселваме рибите от тука преди да заровят буклуците. Опитваме се, тук даже с риск за живота ще ловиме от брега. Абе, тук всичко са тръни. Кире, как слезна, бе? Охохохо! Направо е за скални кози тук, хора. За екипировка, почти отвесно. Аз си мисля да дойда по джапанки. Опа! В играта сме. Направо са го заровили целия, бе. Свръх. Ей, то е море, бе. Направо е райчица. Кога дойде, кога фана, бе? Я? Хубав бабанец. На кво го фана, бе? Ах ти, хиена. Още не дошил и почина. Ах, викам, къде е местото вият. Е, тук и от другата страна, още по-попит. Е, от другата е още по-готвен. Това ли е цапалото, колега? Чакай. Е, фана и кирата. Това е много голям фащач, да знаеш. Какво мина и фаща? Ти нямаше ли работа, бе? Има. Ма на локер ли го дръннава? Това време се на локер.
Охо, гледай какво ще им сложа, батко, гледай ето. Майко, ето Елекс. Малко е големичък, ама ще ги сцепи. Бегайте, че ида костури. Абе, тук се затъва. Готови ли сте? О, и лети. О, тук ще има кефче левче. Костур, бе. Хубав костур, бе. Не е штокинг, бе. Я гледай. Уха, бабанк. Не мога да го повдигнеш с пръчката ли, бе. Мале, дърт, дърт, дърт. Чакай, стой. Ей, ти го. Пате, аз малки ги не ловим. Мамицата му, бада го, покаля го. Кепо. Взел съм само една примамка. Уха, уха. Е, тук е страшен кеф. Сега ще видим дали ще излезе нещо. Обаче само волкари. Тук са закачка до закачката. Тук оплаших някаква голяма риба. И съдейки по това, май беше штука. Гледай, това не е крак от скакалец. Не, не, джука на штукле. Не, кой штукле? Сметни, батко, Рокин Форса направо ме изкъртил джучките. Това е било или воблера, или това, гледай как е джуката на штучката. На косъм? Бил съм на много голем косъм, виж това. Какви джуки лови. Ама съм уцелил некоя бейби штуч. Да, и мирише на штука. Значи е штука. Айде, ела да си вземеш джуката. Въпреки че с това 0.16 ватко и с това воблерче съм сготвен от секър. Сметни колко съм се престарал с засечката с тая лайтовица, че да му изпружим дюкта. Първия костур, малък, ама толкова си може. Да, аз съм по снимките, не съм половен. Аз един кът си фана и мога си го снимам до утре. Вие си ловете. Ева на кирето за този воблер къде ми даде, спасих капото два пъти вече. Давай с едно прозрачно волкирче малко. Направо ги изцепа, те гъдранчат като лавраци. Тия малки се гадове. Гледай, кой ми оплаши костура, бе? Кой ми оплаши костура, бе? Ей, топана му дойде с това големия волкър и ми оплаши костурите. Не, бе, кирето, бе, кирето е такова, кирето е сълзица, бе. Ето, това топан румен. Това топан румен, рибите ми изяда ми, вземи рибите. Ски костур, опа, от стереопорите, Direction. Абе, то волкер направо им сцепи зурлите. Абе, едно малко волкърче на Джаксън. Ире, на косъм ти беше попърчето, е рад тука штука да малко да го изяде. Майко, това беше голема штука, за добре, че не се закачи и не го лъпна. Избързах и само и леко я буднах. За малко да ми отиде попърчето, трябваше да му го купувам на човек. А? Ще ти преяде, ще ти преяде. Бегай, бегай, е тук. Е, сега ще я фана с 2 грама волкърче. Ева, аз и тук спокойно си пецкам костурчета и си ми едно такова спокойно. И изведнъж бачко. Кире, това е тая, къде ти я изява попара вчера. От същото място я дигнах. Голем звер, е тук направо ми изкара ангелите. Още една штука, майко. Абе, я донеси штукарката, бе. Не, не, не. Какво направи, бе? Тука е. А това го имам и удара, брат. Дано да е сполучливо и да не трябва да купувам на кирето. Волкърче. Бабе я, бе, бабе я. Ела тука, бе, гад. На косъм. Опа, опа. Ей, тая аквариум е на размер. Точна. Точна аквариум на штучка. Ей, перфе. Кире, няма да ти купувам волкърче. Размина се. На кой е? На клацката? Човека дойде с първото фърнене и гледай каква штука на дъни. Откачи ли си? Гледай каква штука на дъни с първото фърнене. На това шарното ли беше? Абе, да се хлопа. А хубава ли беше? Хубава беше, да. Браво е, браво е. Опа! Е, Twitch Fishing Shop-а, тук ли ми иде да покус? Е, тук е. Батко! Та, Кире, от първия път, а? Гледай, в карабинката. Е, мога, бе, а, как съм го оцелил в карабинката? На какво ти удари, бе? На топовете ли? Ма тази зима, а? О, браво, бе. На пезонката ли, бе? Ей, изхамаля. Тая беше хубава. Тая беше най-хубавата. Я да видя. Но тая за белите. На петела. За белите, да. Ей, много я напъна, бе. Трябваше да изчакаш да е такова. Ти тръгна да изкарваш на... Къде е такова? Тая беше хубава риба. Тая чакай аванс изе. Ма ти с лайтовата ли? С лайтовата. Оп, едно на нула. Ей, гледай как да. Съм го закачил. Верно на железо. Ей, супер.
Ще даваме газ ние, брат. Аре, утре сутринта пак. Уха, има дребни рибенца. Качи, ето я, виждаш ли? Ей, виждаш ли? Отдолу е голема. Ма беги. Виж как съм като. И го босна тука. Я не ти. Босна го тука преди мене. Орбита го босна и не иска да го вземе. Бускат го човек. Не иска да ядат. Виж, че ни въртележка. Ни такова, само го буска. Вземи, виж, че на поводи кълва е повече. Ето тук имах хиляди поводи. Ей! Добре, аз не мога да разворачу. Това е пета-шеста штука. Аз имам чуш, че една и съща и ни габарка. Давам ти. Леле! Абе, съм прост. Так му виж, аре само искам да пия такви дървета и избълки. И това гръмна. Виде ли е? Громна ли беше? Стига бе, брат. На давката. Аз само викам, само искам да видите хора и обръщам и вода блесната. И това взриви. Голема ли беше, бе? Като се разсейвам да ви показвам гледки и стървах ева ти рибата. Аз я видех. Гледайте, защото така е по-хубаво. Извадих го от устата. Патко, тука в рилче, тука. На дъното съм. Леко го е пурна. Давай, огромен е, то ми би на мен. Леко щупи, така чупиш въдицата. Давката от то, а? Да. Гаш. Бабанка. А ние сме тръгнали за штуки. Не има штуки, латко. Яки пърчува. Ама и мене ми удари два пъти, точно като за Костури. Бех сигурен, а го видех, имаше още един голем. Казах ти, щеше да ги подминеш. Айде, закач. И забрал съм как се метат тия. Леко. Леко, закач. Направо съм я разпорил с дайвините. Супер штучи за аквариума на бобката. И гледай, пак не е вътре човек. Пак е отгоре за носа. Да. Не, видех как здави мене и почукат два три пъти. И първата закачена риба след 10 удара. Просто не иска да ядат, ами само бутат тия гадове, но някой ден ще ги набараме ядящи. Пъта камера, батко! Много хубаво мина дъни, бе, човек. Ещукангере. Удари на рейвъра. Добре беше, ама толкова си беше. На 115-ката какво да удари? Еге, видиш ли? По главата. Първото зъбче. Него е. Първия зъб на това, тоа ще ги бие. Да пусна камерата и улави. А иначе се беше зашила хубаво. Ещукангелес. Поне са, знаеме, че са тук. Ей, вземи я, откачи ли се? Аз я видех с очилата. Това го имам заснето. Само я видех как спре, това е моята. Тая не ще да се фаща. Беше хубава. Да. Така към кило и нагоре. Ето я. Майко, брат. Не, аре, вземи я. Следва. Ай, беги, бе, не дей. С две, че ще се обърка. Дали е най-съща? Видя ли как го следваше? Това не знам дали се видя на камера. Сигурно не е. Трябваше да сложат такова за отбраст. Не беше хубава штука, брат. Къде е? А видя ли как го следваше до края? Ма не иска да го удари. И виж, пак се е фанала за крайчица. Ей! На какво ти удари, бе? На един... Добърка, един приятел ми удари по 5 години. Айде, откачи си. Големия крак джак. Хитрец. Това ми е първата риба на този бакук.